Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Шадалхел и тук с мен е един приятел. Здрасти! Да. И ще правим днеска пак за пореден път канела челендж. Аз след че не се виждам. Добре, отиди за ми канела. Бъде си бил. Чакай само на така. Да ми може да се забавя снига. Не! Здравейте, отново, ето го Влади тук, аз съм неговия приятел, уж. Аре, давай! Малък страх ме. Чакай се. Аре, една мъжичка! Чакай. Аз ще избълвам стойността. И нага ще го снимам после. Ето го! 1, 2, страх ме. 3. Бати, инвалида! Това къса от всякъде! Чакайте го! Та върнахме се. Оправих с тази канела, сега е той. Това бълвъкът. Две. Чай! Добре, това беше от мен и чао. Канелата.